Компанията Купувач публично оповести, че в средата на тази седмица ще започнат разговори с продавача. Те се надяват до края на тази седмица да бъдат финализирани. Това заяви пред журналисти в Народното събрание министърът на енергетиката в оставката Теменашка Петкова за сделката за продажбата на ЧЕС преди обсъждането на тема Предстоящите промени в закона за енергетиката стъпка към пълна либерализация на електроенергийния пазар в България. Гинка Варбакова пое ангажимент да проведе разговори с продавача. Тъй като сделката още не е финализирана, всичко е в ръцете на купувача, коментира още Теменушка Петкова. От страна на българската компания беше изразена воля да се даде възможност на държавата да влезе в тази сделка, така че тя да има контролно участие. От тук нататък всичко зависи от продавача, посочи още министърът на енергетиката.